Погледайте как изглежда съвършеното агнешко кебапче. Така ще го направиш. Погледни го твоето. Просто... Имате ли нещо общо между двете? Не, шеф. Гледай, струна. Гледай го това. Кюфте. Бълтъри. Погледни. Здравейте, мили хора, добре дошли в още епизод на Шеф реагира на Hell's Kitchen. В предишният видяхме, че за съжаление поради твърде слабото представяне на Евало през учебната резервация, Шеф Ангелов го изгони директно от кухнята и след това номинира и Реджеп, който те първа ще трябва да се справи в дневния дуел срещу Михаела. Аз нямам никакво търпение да разбера какво ще се случи. Надявам се вие да сте много добре. Благодаря ви, че се включвате заедно с мен. Нека сега започнем и реакцията. Басейните пред вас има 10 различни вида риб. Задачата ви е да уловите един сом, една сьомга, един лаврак, един толстолоб и една есетра. Рибите в басейна не са цели. Трябва да намерите двете части и да ги сглобите. Внимавайте, защото може да намерите две части от една и съща риба, но те да не съвпадат. Къде е другата част? Това трябва да е сьомгата. Добре, Михаела вече излиза с една част от сьомга. А така? Реджеп, ще накарам само и така да правиш. О, доста странно предизвикателство. До сега не съм виждал такова. И хич не е лесно според мен, особено ако рибите са с долу горе една и съща големина. Сьомгата като чили ще бъде най-лесна, както и сомът, пастървата и така нататък. Надявам се Михаела да се справи по-бързо от Реджеп, защото ако той спечели някаква стратегическа предина в дневния добой, мисля, че ще и е доста трудно на Михаела да се изправи срещу такъв силен конкурент, колкото и Реджеп. Реджеп, каква е тази риба? Реджеп, това е сьомга, не е сол. А там какво пише? Сьомга, сьом. Сьомга. Български ми куцаше, вие го знаете. Добре, Михайла, сглоби сьомгата. Лаврака, намери го. Михайло, каква е тази риба? Ми толстолоб, мисля. Не, толстолоб. Единствената риба, която там може да има мустачки, много добре знаете. Това е сом. Михайло, моля те, речна риба, Дунава, най-хубавата рибка. Когато я приготвите с някаква гарнитурка, която да е лекичка, защото самият сом е леко по-тежичък в сравнение с другите риби. Ау, става наистина мозък. Оставете едно коментар, че ако искате някоя интересна рецепта с сом. Тук малко трудно ще намеря, но следващия път, когато се пребера в България за почивка, със сигурност ще се подръя да намеря някакъв хубав сол и да направя някаква готина рецепта. Не е толстолоб, сом е бе, момиче! Или сом? А? Мустакат толстолоб! Интересно? Шеф Ангелов подсказва! Ето мустакатест! Алпашката, къде? Добре, продължавай! Реджеп вече е готов с сом, лаврак и сьомга! Есетра! Реджеп, есетра! Какво правиш, бе? Къде сложи тая опашка, бе? Че изгърби тая риба. Завърти я на другата страна. Михайла? Да, шеф? Най-горната ти риба не съвпадат първата и втората част. Погледни ги как са. Това е риба с гръбначно изкривяване. А, и това не става. Реджеп, какво си сложил под името толстолоб? Каква е тая риба? Това е есетра. Това е някакъв Франкенштайн. Задната част мисля, че е на есетра. Те обикновено са малко по-жълтеникави, самото им месце не е като на бяла риба. И за интересен факт на тези от вас, които между другото си наблюдавали някои от предишните реакции, мисля, че беше в предишния сезон, есетра е най-античната риба. И именно заради това тя е видоизменена до много голяма степен. В античността е била с много по-големи размери и с малко по-различни характеристики, но както и да е, това е предизвикателство ми е супер готино, знаете колко много обичам рибка, дано и вие също се забавлявате. Това е шаран! Реджеп, каква е тази риба? Шаран! Не знам. Кажи, какво е това в ръцете? Може и на италиански. Карпа. Карпа, прав си. Точно така. Карпа е шаран. А! Тама се чуй, какво е това карпа? Нямам никаква представа. Реджи! Абе, знаете ли какво? Той каза карпа, може би се е сетил още в мига, когато взе рибата. Сега просто спекулирам, но наистина българския да му представлява голямо затруднение. Така че да си мисля, че карпа означава толстолоб, а пък то всъщност, нали, както всички знаем, означава тази риба беше шаран. Така че може би и това да е фактор, не знам. Само Реджеп си знае, да ви кажа честно. Давай, Михайло, давай. Отново сбърка двете части. Реджеп, вече имаш сом, есетра, лаврак. И сьомга, остана ти само толстолоб. Ето го, шеф. И Реджеп е готов! Целият му щанд е готов! Поздравления! Всеки трябва да приготви своята риба по два различни начина. Печена в алуминиево фолио. Добре. И на рибени кюфтета. А! Реджеп, добре. Ти беше по-чевръстия рибар в първи етап и можеш да избираш. Значи. Изборът ти е между рибатон
и лаврак. С коя риба ще готвиш ти и с коя ще готви Михаил? Рибатон! Аз ще готвя с рибатон. Yes! Браво, Реджи! Ей, аз бих избрал рибатон, защото когато набавите някаква много добра рибатон, повярвайте ми, това е изключително голямо предимство, защото можете да си позволите да я направите както филе миньон, т.е. телешко месеце, само запечатано от всички страни и поднесено medium rare. По същия начин може да мислите и за рибата тон. В зависимост от вашите предпочитания, може да оставите medium rare, може да оставите по-към medium. Абе, да има нещо розово по средата, да разбира се, да не е сурова, защото тогава ще стане на суши, но както и да е, мисълта ми е, че много по-версатилна е рибата тон. Сама по себе си не е чак толкова тежка риба, колкото да речем шаран, например. Там шарана си отива с, знаете, пържен шаран, най-често се приготвя с картофки и разни такива други неща. Но пък аз никога не съм го виждал да се приготвя и аз включително не съм пробвал да приготвям шаран, например, с конкасе от домати и някакви такива пролетни или пък летни зеленчуци. Така че това, което споменах по-рано, може би наистина ще дойде малко в повече на Михаела. Много се надявах тя да грабне предината. Но въпреки всичко мисля, че има доста голям шанс все пак срещу Реджеп. Все пак там трябва да се доказват, да показват креативност. И аз нямам търпение да разбера кой ще победира. Имате 60 минути! Готвим! Как? Видяхте ли кой? Мисля, че беше Михаела, филетирана обратно рибата, тръгна от опашката напред към главата. Не се прави така, винаги се прорязва през главичката, тук над хрилете и след това се прокарва през гръбначето на самата риба. Не знам, що ви показвам на себе си, но след като прокарате остриета по гръбнака от посока главата към перката, тогава вече може да си позволите да прокарате ножа от перката нагоре, само за да махнете ето тези костички, не знам как се наричат, костички, които се прикрепят просто към самия гръбнак. Знаете ги, те са едни тънички и много дълги. Но както и да е, това е единствената причина и след това с пинцетите трябва да махнете тези малки костички. Единственото нещо, което би казал е, че може би ще похаби малко повече месеце Михаела, когато излича тези филета от самата рибка и ще си удължи просто работата, защото така ви изисква и много повече време. Едно парче риба на фурна и друго ще направя тартар, печено като на кюфте. Миша, ти какво ще правиш? Едното ще ми е руладина от филето с портфолио. Така. Другото... А с какво ще пълниш руладината? С билки. Ще направя по-гръцка тематика. Тиквичка ще вкарам, патладжан с кордаля. Браво, Реджи. Реджи и риба. Реджи и риба. Ако се чуете тези рибни кюфтета как се приготвят, аз единственият начин, който знам, не е да се използва сурова риба, а е да се направи нещо подобно на fish cakes. И как ще направя аз fish cakes? Това е английска рецепта, между другото. Просто сварявам, да речем, картофче, може да се добави малко бършанце, което се намачква и става на една по-гъста смес, да речем, и отделно си сварявам в прясно мляко, да речем, е много често срещана течност, а не само вода, в която също може да си вкусите, да сложите дафиново вилище, да сложите малко пипер, както искате да си го вкусите, и там съвсем бавничко да оставите рибката да се свари, защото тя ще се напои с самото прясно млекце и вече когато е сварена, я изваждате, охлаждате я набързо, смесвате я с това картофено кифтенце, което сте заформили с сварените картофки, слагате някой пресен магданоз или пък може да сложите пресен лук, абе каквито подправки общо взето искате и с тази рибатон мисля, че много ще си подхожда нещо лютичко, като да речем люта чушка, чили, арпаджик, ако имат суров арпаджик и това всичкото го смесвате в кифтенцето и си го запържвате, запечатвате от двете страни, то става златисто и това може също и да го покриете и с панко, т.е. с галета. Първо разбира се, както много път сме преговаряли преди, в бършанце, яйце и галета и с това дълбоко го изпържвате и става неописуемо рибено кифтенце, най-вкусното, което някога ще се яли. Аз съм израснал в Сицилия, туната ми е тук, в Вените. О, розмарин! Доста, доста смело от Михаела. Розмарина е доста остра подправка. Ето мачи игра. Сега леко, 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 леко завини. Вижте гъргана. Едната крещи от една страна. Да, гъргана. Крещи от другата страна. Спрете се малко, момичета. Как премрежа е така поглед? Просто не може. Михаела, кочната да се изчисти преди да продължиш. Направо ми идва да почна и аз да крещя и да им затворя на бързо устите и на двете. Сотники трябва да го изхвърли в каша веднага. И ще си паса. Ясно ли съм? Майко, тия двеца като се хвърли, Мише. Аз съм свекърва. Ей, хора, викате и отвратително. Рибата се изкари от коментомата и ще остава бойна да се още така. Хора, карате и се, не викайте така. Нещо тя казва, че ли? Карате и се отвратително, не викайте. Абсолютно, Гергана е напълно права, момичето. Има
има съвест, има нещо толкова съвест, колкото те да нямат, ами някакъв вид все пак по-различно възпитание бих казал, защото Галя като тръгне да вика, пък и тя е учителка и на малки деца, преди се споменава нали, каква е нейната професия, така че въобще не съм учителен, че тръгва да вика така като на село се едно и как да ви кажа, ги записват на камери и се е виждал толкова много хора това шоу и ние сега реагираме и на тези неща, които се случват, така че според мен наистина трябва малко да си вземат другите хора, пример от Гергана. Съвсем право си е момичето и е грозно така да се вика. Реджи, после почвай да мислиш презентацията, брат. Аз не съм спирал да мисля. Браве, мъщина! Аре, Реджи! Окей, хвай тази любов от Георги. Справим към Реджеп. О, и капер си, и арпаджик нарязваше Реджеп. Класика, класика. 5, 4, всичко да паса. 3, 2, 1, край. Започваме с техниката печене във фолио. Реджеп, кажи ми какво приготви. Приготвих филе тон, което го вкусих с кора от портокал, мащерка и чесън. Отдолу гарнитурата му е карамелизиран лук с риган и пак малко мащерка. Отстрани ми направи впечатление нещо рибата. Може би да е пресушена лекичко, но да видим. Реджеп, лука е много приятен. Да, шеф. Но си изпуснал рибата. Их! Знаех се, видяхте ли го това отстрани? Аз заради това се загледах толкова детайлно, защото още отстрани беше леко уронлива тази риба, а рибата тон, знаете, ако я спуснете един път, става като котешка храна. Леко като гумичка, започва така да се дъвчете, се едно дъвчете дъвка и просто не е същата риба. Тя, това е чара на рибата тон, тя е сочна, тя когато на такова качество, каквото даваха сега на Реджеп да готви риба тон, повярвайте ми, по-добро от това няма на къде. И жалко просто, че е изтървал. Трябваше да извади буквално 5 минутки по-рано или пък аре да речем 2-3 минутки по-рано. И тогава, както ви споменах по-рано, рибата тон тя прощава. Тя не е задължително да я готвите от край до край, да е постоянно сива, както някои други риби, например, които не могат да се сервират medium rare и така нататък. Така че просто жалко. Надявах се интуицията да ме подвела грешно, но уви шеф Ангел потвърждава също. Рибата тон е много деликатен продукт. Даша, приготвянето изисква много повече внимание и съобразителност, отколкото техника. Михайла, как приготви твоят лаврак във фолио? Лаврак във фолио го приготвих вътре с билки, девисил, розмарин, чесън, с зехтин. Този лаврак е претърпял тежък инцидент. Защо не я махна тази кожа? Ми, шеф, като махах фолиото, реших да махна отстрана кожата и явно остана от вътрешната страна. Има и кости даже. Е, стига! Минус една точка. Кости. Да видим, дали ще ми се реванширате с рибените кюфтети. Да, но той шеф Ангел дори не пробва на Михайло рибата. Мислеше, че трябваше все пак да я пробва. Не ми изглеждаше пресушена, може би имаше някаква сочност останала в нея, но все пак сега малко кожичка, една костичка, която намери шеф Ангел. Да, хич не е приятно, но трябва да се запитате дали искате да вкусите много сочна и добре приготвена риба, отколкото суха такава, която да няма кожа, нали, и кости. 50 на 50 според мен, честно казано. Кюфтето е приготвено с каперси, шалот, зайтин, сол, пипер и го запечатих на тигана, което долу има една салата от черри домати с босилек. Салцата е божествена. Комбинация с риба е топ. За съжаление обаче, това не е кюфте, а тартар. Рунлив, сух тартар. Реджеп, правил ли си кюфтето от риба? Не съм правил. Слушай сега как се правят неща. Я да видим. Взимаш парчето риба. Нашо. Половината от него го пасираш на блендера с един белтък. Слагаш подправките, които харесваш. Другото парче риба го нарязваш на ситно, за да имаш две текстури. Смесваш ги двете, така че да имаш и спойка, и текстура. И много по-лесно контролираш процеса на печене. Нашо. Но няма спойка, това не е кюфте. Ето виждате тази рецепта, която шеф Ангел каза, аз до сега не съм я ползвал, за първи път я научавам, надявам се и вие да научавате нещо ново с моите дърдорения и с обяснението от време на време на шеф Ангел, така че това, което аз казах може би по-рано е спойка с картоф. Защото по английския начин fish cakes може би си е тотално и друга рецепта, няма нищо общо с кюфте, но когато казвате картофено кюфте, нали, се замисляте как го нали, сварявате предварително картофчето, вкусявате го по какъвто си начин искате, може да добавите лук, може да добавите някои други неща и след това го запържвате в тиганчето, може да добавите и брашно също, може и в по-модерния рецепт да добавите и галета и по същия начин, по същата логика, аз мисля и за рибните кюфтета. Просто имат картофче, което се смесва с рибата и се запържва от двете страни и сте готови. Така че може би аз съм с грешка, може би е тотално различна рецепта, но със сигурност и двете неща ви давам гаранция, че ще са изключително вкусни.
Но като това, което Реджеп е направил, явно все пак не е било достатъчно вкусно и най-важното като цяло не е имало спойка. Нито белтък, нито картоф, нито каквото ви да е абсолютно друго нищо. Михайла, да, шеф. Как приготви ти своето кюфте? Моето кюфтенце го приготвих, едната част го пасирах, но не сложих белтък. Само го пасирах, другата част го нарязах. Нищо. Вкусих го с зехтин, сол, пипер, зелен лук и сушен домат. Мисля, че има шанс, Михайла. Нищо, че не е сложила белтък. Голяма работа. Прилича на истинско кюфте. Yes! Истинско кюфте. Знаех си, добре изглежда. Получиш се съвършено добре. Идеята да пасираш част от рибата е правилната стъпка, която трябваше да предприемеш. Но в комбинация с скордалята и тези вкусни сотирани тиквичка и патлъджан, това е божествено изпълнение. Също така, аз не знаех какво означава скордаля, така че нека заедно да проверим. Ето скордаля. Е гъсто пюре в гръцката кухня, традиционно приготвено чрез комбиниране на счукан чесън с обемиста основа. Което може да бъде пюре от картофи, орехи, бадеми, охо, след това разбиване на зехтин, за да се направи гладка емулсия, към която се добавят разни други неща. Я да видим сега. Ето една много обикновена рецепта. Отново виждаме един вид ядки орехи, хляб, един брой само средата, олио, сол, чесън, оцет, кисело мляко. Ето тук може би бихме заменили олиото с зехтин, ако трябва да го направим по-гръцко. Първото, което трябва да направим е да накиснем хляба в вода, изцеждаме с ръце, изчистваме скитките чесън и заедно с хляба ги намачкваме добре. Може това да се направи с пасатор. Към тях добавяме орехите и разбъркваме непрекъснато, като добавяме тънка струйка, останалата мазнина, вкусяваме с солта и с оцета. И след това се добавя киселото мляко. Доста интересен сос, подлежи на много вариации изглежда, защото видях доста рецепти. Така че ако вие някога сте го пробвали, моля оставете едно коментар, че ще ми е изключително интересно да чуя вашето мнение. Аз никога нямам такъв спомен, поне да съм пробвал такъв тип сос кордаля. Браво, Михаил! Победата е твоя! Абсолютно заслужено! Михайла, въобще не се радвай! Аз си оставам най-добрия готвач. Светна чиния. Имах си аз, Реджеп, знаем. Хубава техника. Единствено филетирането на рибата се попрепънала. Реджеп, избра по-трудната риба. Да, вярвах, че се справиш. Да, прилича на човек, който е сигурен в избора си и знае какво ще направи. Ма това сте ви, италианците. Джентълмени до края. Да, супер, много съм радостен. Не защото Реджеп закупи, а просто защото наистина Михайла се доказа. И аз тотално не очаквах тя да се представи по-добре от Реджеп, защото Реджеп абсолютно почти всички стъпки следваше, които аз бих направил. И с избора на рибата си, с начина на приготвяне. Така че аз лично нямам никакво търпение да разбера кой ще се представи по-добре на вечерната резервация и да реагираме на всяко едно нещо, което ти е правят двамата. Имаш правото сама да съставиш отбора си от най-добрите готвачи, останали в състезанието. Да събереш Dream Team-ът на Hell's Kitchen, който да готви за теб. Избирам Атанас. Гери ще отиде при мъжкият отбор. Явно вече всички са се устремили към голямата награда. Не го очаквах наистина толкова близо до черните кутки. Цветомир. За кого го разменяш? За Галя. Разменям го за... Недялка. Михайла, не мога да повярвам какво се случва въобще. Аз не мога. Предната вечер се скъсвам задника заради теб, а ти сега ме сменяш заради Цветомир. Имам само едно определение за това. Юда Искариот. Благодаря ти. Михайла, да, шеф. Това ли е окончателно твоя Dream Team? Да. Напълно искрени ми бяха реакциите, защото въобще не го очаквах. Ето, вижте, аз не казвам, че Галя е по-слаба от Недялка, но много по-добре си представяш напоследък Недялка, защото все пак наистина помогна до голяма степен на Михайла в предишната резервация. Галя е много добра на станция Месо и Риби, но мисля, че Михайла затова взе Наско, за да го сложи на станция Месо и Риби, което значи, че Галя може би няма да е толкова добра на другите станции и заради това Михайла се опитва да разчита на всяка станция, нали, или по-точно сега вече на всеки една-две станции да слага хора, които са най-добри именно на тях. Нямам особено добро предчувствие за нея, но нека да видим всъщност какво ще се случи. Първа поръчка. Един омлет сирена, една моцарела, едно пържено пиле, един телешки котлет. Здравейте. Втората поръчка. Една моцарела, котлет, пържено пиле и омлет сирена. Здравейте. Два омлета, два пъти моцарела, две пролетни салати, заедно с пържено пиле, агнешки бургер мидиъм. Още един бургер мидиъм, един котлет и едно шотландско яйце. Да, справи ли ви впечатление, че вече шеф Ангелов не казва какви са температурите на котлетите в предишният епизод, когато реагирахме по нея, казваше на Ивало, че го иска medium или medium well, а сега тази информация липсва. Не знам, може би по-късно те сами ще си доизрецитират марките, защото може на самата марка да пише шеф Ангел, не го прочита. Искам поръчките ви да излезат по едно и също време. Да.
Колко? На мен е 11 минути. 11? Да. Добре, няма проблем, 11 минути. С зъби и ногти ще драпам, ама ще издам по-бързо от Михайлова поръчка. Олио! Да, олио. Чисто олио. Как ми прати точно флегматичната недялка да ми дърва? Флегматичната недялка. Тази цялата искаш ли да я пресея на ново? Да мое са умеси. Не, меся. Недялче, концентрирай се и тихо. Почна рече, много ме тихо, честно. Кво стана, бе? Скъса омлета недялка. Давай нов. Как ще се справя с този отбор от некадърници, не знам. Не знам дали отбор от некадърници, аз не би го описал по такъв начин, но виждаме, че сега Недялка работи на станция стартери, докато Георги се занимава там с гарнитурите, а Гери може би с сосове и до някъде да помага и на Георги, т.е. те взаимно да си помагат, а Реджеп остана сам на станция месо и риби. Така че Галя в момента от отборът на червените, ако обърнете внимание, тя е отново на станция месо и риби. Наско е на... Всъщност не знам къде е, може би на гарнитури, докато отново Михайла си забърква там сосовете, доколкото сега ни показаха и произнася също така и марките, наблюдават съответно двамата номинирани готвачи за тази вечер, как се справят останалите. От нещата, които съм видял до сега, със сигурност според мен Реджеп има по-тежката задача, защото той си е нагърбил със станция месо и риби, която за мен поне е най-трудната, защото постоянно трябва да я следите и тя ръководи абсолютно всички останали станции и трябва да ръководите отбора. 10 пъти агнешки кебапчета, 500 грама пържени картофи и 200 грама домашна лютеница. Агнешките кебапчета ги искам хубаво спляно месо, розмарин, чесън, сол, пипер, кимион. Кимион е класика за кебапчета. Браво! Стиковате тази поръчка с другата кухня. Варил ли си някоя лютеница? Не, шеф, лично не. Гери? Перфектно как се прави лютеница, Реджи. Това е твой човек. Е, добре, че Гери е в него бил Реджи, правя най-божествената лютеница на света. А вие, ако искате да видите моята божествена лютеничка, кликнете ето тук, за да видите разкошната ми рецепта. Няма да съжалявате. Омлет не ми харесва. Тогава почваш нов по най-бързия начин. Добре. И какво при мен? Да, защо? Само аз ти виждам тази гредка сурова. Стига, бе, Галя! Слушам. Да, сурова. Галя. Кой приготви? Галя. Тя е на станцията. А ти омлети кой ги прави? Цецо. Той е спраскан. Този омлет е тотално спраскан. Защо? Защото сега Цветомир има да прави толкова много неща. Ето тази лютеница, видяхме, че обръщаше преди малко зеленчуците и той на, на своята скара. И сега омлетите не са с добро качество. Не знам защо. Френската школа и така нататък, омлета си е, знаете, когато се роди един французин, първото нещо, на което го научавате, е да направи класически омлет. И за сега съм доста разочарован. Няма извинение за тези скариди, защо са сурови, също както няма извинение за омлетите. Просто дайте си малко повече време, ако трябва, за да не започвате от началото тези неща. И след това действайте оттам. Какво да се прави? Ще забави може би поръчката. Шеф Ангел, виждате какви неща им дава да готвят. Супер нестандартните поръчки с кебапчета и с някакви лютеници с тях и пържени картофи. Така че и той ще прояви разбиране. Ей, а това пиле? Харесва ли ти? Много черно! Ева, ти покажа пиле. Много е черно! На Реджеп беше златисто, беше перфектно, защото Реджеп ги прави. Това е пилето на Реджеп. Свят на злато. Да. Свят на картоф, на измит. Да. Мръсен. Компир. Гледам пилето на Реджеп. Намали температурата, моля ден, Мише. Едното намалия. Е като сън в лятна нощ, а другото като кошмари в кухнята. Наши до какво водят ваше несъвършенство? Вие почвате. Двете поръчки отново. И Реджеп ще трябва да готви също всичко от начало. Моля! Заради теб. Ахо! Какво наказание? Вие представяте ли си? Направили сте всичко както трябва, поне за сега. Движи се добре, пилето ви е прекрасно изпържено. Сложили сте патладжаните на скарата, аз би ги сложил в конвектомата, между другото, защото ще стана по-бързи и да не го рисковам, защото температурата на самата скара може по някакъв път да ви подложи. Но както е, това са просто някакви подробности за лютеницата, става въпрос. И всичките останали компоненти са ви окей, Георги на всичкото отгоре ви слуша, пък сте заклети врагове, които сте станали сега с едно приятели. Но както и да е, с всичко това, всичките позитивизми, накрая шеф Ангел казва: зарязвай всичко. Всичко в кофата отива или пък за вас после да си ухапнете. Макар че там май не им дават храна след като свършат, те си имат някаква собствена храна и трябва от начало да започнете. Цялата поръчка от начало и то само защото готвачите от другият отбор не се справи като хората. Супер нечестно. Поне за мен е... не знам. Кебапчета? Да. Имаш на предвид кимион? Кориандър? Не. Без кориандър. Не ме слушаш. Поставя се на паниката. Не ще. Кимион, черен пипер, сол, розмарин, пресен, чесън. Чесън. Пет неща. Окей, шеф, разбрах. По този начин завити патладжаните въобще няма се сготвят. Да, шеф. Скарата, който ти включи на слабо.
Еми, някой сигурно намалил. Там може да се вкара допълнителен аромат. Окей, съгласен съм за това, но като цяло, освен аромата, той ще се изпече по догоре абсолютно същия начин. Просто трябва да го обръщате от време на време. Аз би го сложил ли в конвектомата или в обикновената фурна, защото те разполагат с двете, за да мога да гарантирам качеството, за да може да се изпече от всички страни и да се изпече бързо. Все пак това е лютеница. Това няма да готвите основно ястие с патладжан, което трябва да вкарвате супер много детайл и аромата да е на ниво и абсолютно всичко останало да е на ниво. Не, просто ви трябва да е сготвен и максимално бързо да действате по самата рецепта и това е всичко. Трябва да работи на макс с карата, когато печеш чушки и патладжани за лютеница. Наша. Трябва да ги опържиш отвън. Да, шеф. После да се обеля. Че, събери си къла. Да, шеф. Недялка, ела помогни на това, мъче, бе. Идам, шеф. Откъде знае как се прави лютеница? Знае лазаня, болонезе, капрезе, да. Лютеница на чумо. Не ги увивай, досега ти обяснявах. Колко е долен то, Георги. Хем той зави патладжана в фолиото, хем после се скри. Чули, Реджи? Коване, дай ми ги бе, човек, дай ми ги, не са на ситно, бе. Ела да го видиш на ситно. Това качири за мисирки го правим, Жоро. Недялке, като си свикнала жените да ти козируват, тук си объркала адреса. Видяхте ли? Видяхте ли на ножа на Георги колко на малко по-едри размазвам се вижда, но наистина малко по-едри само парчетата розмарин. Това нещо като се сготви в кебабчето, вие ще едете стръкчета от розмарин. Какво каза шеф Ангелов? Пресен розмарин, когато обясняваше на Реджеп. И той именно има, това има предвид да се нарежда на много много ситно, за да може тази самата билка, тя, знаете, много е твърда. Тя е твърда, не е прясна и нежна както магданоза, кориандъра. Ай, Гале! Ти си моята машинка, нали знаеш? Вие всички сте, бе! Аре, бе! Аре, бе, Цецо! Какво е? Давай, бе! Цецо го гледам, бърка там нещо, готвили и кебанали Реджи, не мога да го разбера. Да! Искам да направиш перфектните омлети и се излага работи си във Франция. Аз няма да стръгна заради теб днеска. Добре. Така че искам да се размърдаш, чули? Да. Няма да ти съм моля, моля. Просто! Направи го, бе, човек! Правя го в момента. Давай! Вие сте викали, ще ми докарате и парк. Галя, какви си тия пацамаци, бе? Да, бе, огромни са аз. Още това, като видях Михаела да вика на Цецо по-рано и не ми направи впечатление, че полагат особено големи грижи да са еднакви. Вижте, просто това първото и сравнение с второто от дясно-ляво, което виждаме, няма нищо общо. Едното е по-дълго от другото, те няма да се сготвят равномерно. Чувал ли си за български държавен стандарт? БДС. Да, шеф, ще ги оформя още. Погледни го. Погледни го. Какво ти е парична кюфтета? Хора, хора, вземете дяволитото кантарче и измерете цялата кайма. Моля ви, има да направите 10 кебабчета. Измерете и разделете на 10. Ако каймата е прекалено много, заделете достатъчно количество или в мозъка си преценете колко долу горе да ви е едно кебабче и вземете каймичката и го измерете. И така едно по едно, поне ще гарантирате, че на грамаж ще са абсолютно перфектни и когато заформите едното, заформете и другите по абсолютно същия начин. Елементарно, а те дори това не правят в момента. Вземат от каймата, замесват и остават. Замесват и... Погледайте как изглежда съвършеното агнешко кебабче. Така ще го направиш. Погледни го твоето. Просто... Има ли нещо общо между двете? Не, шеф. Гледай, струна. Гледай го това. Кюфте. Балтъри. Погледни. Обърнете ли внимание, че Недялка също така използваше и фолио да ги оформи. Помериш и на какво мериш това пюре? Тук ще го пусна, шеф. Това го пусна, виж, че е изгоряло. Смърди на изгоряло в момента. Няма го махнал, шеф. Недялка. Да, шеф. Искам да го водиш стъпка по стъпка. Вау! Жаро, заради един човек може да изгорите всички. Да дойде от червената кухня и вас да ви ръководи, може да се представите, вау. Георги, ако заради тебе си замина, ще те прибия. Ети ти лешто, ети ти чипса. Какви са тия чипса? Изгоряло, Георги, изгоряло е. Бау, аз били го направил за тебе, е това. Човек, пуснал съм екстра, има парчета. А няма екстра, как ще го дам това на шефа. И какво се оказа, че единственият мой съотборник ми прави номера. Които са уш от другият отборник. Се разцепиха да се раздават. Ти още не си почнал зеленчуци. Котлета е готов, който се готви 25 минути, твоите зеленчуци за 5 минути не са. Имам ти шпилбен! Добре, прави! Да, Мише! Право 2 секунди, Цецо! Добре, готов съм омлета да довършвам. Давай, Цецо! Давам пари, довършвам омлета. Видяхте ли какво направи Цитомир? Когато Михаела му се разкрещя за пореден път, и аз между другото бих се изнервил много, той направи ето това движение. Знаете ли какво е това движение? Или да разнасяте кравето масло, ако те правят омлетите с краве масло, както и шеф Ангелов им е показал много пъти, или е сложил вече разбитите яйца и просто ги разпределя равномерно в самия тиган, за да може да започнат те първа да се готвят.
А ти вече трябваше да се готови и той да я дава самия тиган. Всичко е на паса, нямам омлети! Правим го, шеф! Идва... Искам си омлетите веднага! Почва! Идва, шеф! Давай яйца, давай тук! Почваш ли? Идва... Как секунди... почваш, ме? Не, шеф, секунди, просто скъсаха някакво на Цецо. Секунди ни трябват. Цецо? Да, шеф. Ява при мен. Давай, давай, ще бъркам, давай! Наско, ява при мен! Чакай! Михайла с двете баркалки, вижте какво се казва отдаденост. Цецо, да, шеф. Взимай си тигана, да. Взимай си яйцата и отивай в общежитието да си правиш омлет. Окей, шеф. Като станеш готов, ела ми го донеси. Добре, шеф. Вие тримата! Да, шеф. Гасете печките, сядайте на сепарет. Чакате, Цецо. Леле, майко мила! Не искам да го виждам. Идвам и да го смачкам. Вие, аз такова нещо никога не съм виждал. Какво означава Цецо да ги прави в общежитието? Що за майтап е това? Изтива храната там. Шеф Ангел вече ти първо разрязва котлета, видяхте много добре. И трябва да го слага и в самите пакетчета, които са му предоставени там, за да могат да ги вземат доставчиците, както знаете. А спира по такъв начин цялата кухня, цялата работа. Това означава, че те трябва още повече да наваксват, когато Цецо се върне с неговите омлети. Не знам, предполагам, че ако успее от първия път да ги направи в общежитието, ще му отнемат минимум 6 минути, защото температурата изстива от тигана, докато отиде там, докато загрее отново, докато ги завие, докато се върне, дълга и широка и те губят ценно време. Поред мен срам и позор. Два омлета, стекове, бургери, всичко. Два омлета. Ял ли си кебапчета? Кебапчета не, шеф Агнеш. Кебапчета не съм ял. Не си ял, Агнеш. Пробай, пробай, Реджи. Само кефтет. Как така, бе? Недялка сложи едно кебапче за Реджеп. А, така, сложете му и на Реджеп едно. Колко да е едно кебапче? Как намигва с това? Той е Реджеп. Опасен. Реджеп, ела при мен. Ето за това ти говоря. Българщина, 100%. Агнешко кебапче с розмарин, чесън и домашна лютеница. Не бързи. Делициозо, перфетто, божество. Айде, давай! Къде е сметаната? Тък му си дойдох да си направя два спокойни омлета и мисля... Два спокойни омлета! Пак ми дойде на главата. Къде е маслото, като го намаза? Със соли ще го направя. Няма със соли! Не, дей! Добре, аз ще правя омлета или ти ще правиш омлета? Михайло, ще направи омлета накрая, защото шеф Ангел ще изгони Цветомир от несериозност. Шеф иска омлети, независимо какви. Кажи ми, Галя, как ти помагаш, като ни викаш дай ни омлети, дай ни омлети. Няма какво да направя повече, това е. Дай ги Мише! Направя хората да ми... Мише! Мише! Човек ще науби, бе! Ти разбираш ли, че не искаш науби? Айде! Аз не мога да повярвам дали наистина това се случва. Просто този скъсани омлет и Михайла да знае, че може би ще се тръгне заради него. Не мога да повярвам просто. Фашне кормилото, искам да се изпълна тези поръчки. Да, шеф. 10 кебапчета, пържни картофи, лютеница и 2 омлета. Да, шеф. Темпо. Реджеп, ти ще си първия, който ще завърши 2 резервации в една вечер. Благодаря, моя екип. Как мислите, че ще се почувства Реджеп, ако го направи това нещо? Шеф, това е моят омлет. Михайла. За Цецо исках да... Френската делегация. Да. Това ли са твоите? Е, този е мой, който ми залетна, този е на Михайла. За половин час това ли успя да направиш? Това омлети ли са, Михайла? Не, шеф, не са. Айде, цялата делегация, барабар с галчето, обратно. Тук и без тази работа за вас вече. И Галя го отнесе покрай тях. Три омлета, от всеки по един. Готови ли сте? Да. Да, я съм. Айде, тръгваме. Ама с тигарите ли? С тигарите, естествено, те са оттам. А, делегацията пак е тук. Еджи, лутеницата е мишли. Чай да се прекръсти. Колко омлета имаме, Михайла? Три, шеф. Тези омлети са чудесни. Поне от вас да има някаква полза. Реджеп, имаме омлети. Спирайте ги. Реджеп? Да, шеф. Всичко ли е издадено? Да, шеф. Тогава край, край, край. Финито. Гасете печките, отивате да почиват. Благодаря, шеф. Няма да ви лъжа, просто не мисля, че Михайла, за съжаление, ще остане твърде дълго в това предаване. Ще видим те първа какво решение ще вземе шеф Ангел, защото, както си спомняте, номинирани бяха Михайла и Реджеп. И по принцип, ако някой не се издане твърде
долно и гадно. Като цяло по начин, по който шеф Ангелов не може да се затвори очите, тогава сме виждали той директно да гони някой играч, който да не е номиниран в съответната вечер. Не знам, може би Цецо наистина закупа абсолютно всички с тези омлети от началото. Да, знам, че имаше да прави лютеници и така нататък, но как можеше другият отбор да се справи със своите поръчки, докато този на Михайла не успя. Така че моят залог в момента е, че най-застрашени са Михайла и до някъде Цецо, докато Реджеп се справи много добре със своята задача. Цветомир, шефа на френската делегация. Елай ти отпред. А, да, я да видим. Реджеп. Да, шеф. Поздравление. Благодаря, шеф. Михайла те постави в неизгодна позиция. Ти трябваше да работиш с нежеланите от нея. С тези, които тя изрита. И тук класата си каза думата. Има хора, които са родени да водят. Ти си един от тях. Hey! Тази вечер направи невъзможното. Огромна похвала, огромна. Да ръководи две кухни и да завърши поръчките. Шапка долу. Резервацията започва. Цецо прави умлет. Резервацията свършва. Цецо прави умлет. Цяла вечер се влачиш като шлеп по сена. Михайла. Да, шеф. Заради кого се провалихте тази вечер? Ами, бяхме на път да изкараме поръчката, но омлетите, които заради нея самата не можахме да изедем, ни провалиха. Се провалиха. А Цецо беше на тази станция. Тоест? Цецо, шеф. Не е така. Не, Михайла. Ей, шеф Ангелов е на същото мнение явно. Ще видим сега какво той ще каже, но наистина аз чувствам, че въпреки солото представяне на Цветомир тази вечер на улиците и като цяло на станцията му, Михайла трябва да носи цялата тази отговорност, защото и тя беше самата номинирана. Имаше преднината от нейното предизвикателство, имаше шанса да избира своя отбор и като цяло тя трябваше да покаже много по-големи лидерски качества и умения. Дори ако значеше това да прати Цецо да си почива в общежитието, защото тя има тези правомощия. И нека да видим какво ще каже шеф Ангел. Не се провалихте заради Цецо. Беше заради теб. Михайло. Да, шеф. Свалете в ката. Ех! Жал! Мише! Ти беше една от най-приятните ми изненади. Не искам в никакъв случай да се отказваш от готвенето. Няма шеф. Тази мъжка професия има сериозна нужда от млади и амбициозни момичета, като теб. Да, шеф. Сигурен съм, че те чака бляскаво бъдеще. Благодаря ви много. Твърде, твърде емоционален епизод, както сами видяхте. И нищо, че беше пратила Гергана Недялка в друга отбор. Те бяха заедно в един и същи отбор за толкова много време до сега. И емоциите си оказват влияние, така че аз вече наистина очаквам в следващия епизод да трябва да грабнат своите черни куртки. И много ви благодаря, както винаги, за отделеното време. Надявам се да сте се забавлявали, да сте научили много нови неща. И ще ви очаквам и следващия път. Пожелавам ви весел, щастлив и много по-затворен ден. До скоро!